Стара Загора днес бе открит консултантски център за строителни решения на най-старата компания в света, свързана с строителни материали Saint-Gobain. Българският клон на компанията Weber се занимава с намиране на решения в топлоизолационните системи, хидроизолациите и всичко свързано с строителството. Центърът в Стара Загора е уникален. Защото не е просто един шоурум, не е магазин, а представлява един център за консултиране на всички наши клиентски групи. Част от верото на компания на 350 години като Saint-Gobain е, че трябва да бъде близо до своите клиенти. Мисля, че всички сте запознати с огромната тема, която стои пред голяма част от нашите сънародници. Това е темата за саниране. Ако имате въпроси и търсите отговори за вашия дом и всички строителни решения, консултантите на Weber Saint-Gobain ви очакват. На първо и основно място въпросите, които се задават е какво точно да избера, как да направя този избор и как да съм сигурен, че парите, които ще инвестирам, ще ми се възвърнат и оттам нататък ще имам единствено и само ползи от спестената енергия. В този един случай това е мястото, където ние подхождаме индивидуално. Тоест аз ще ви попитам, вие каква къща или апартамент обитавате, от какво е изградена и ще ви направим със специалния софтуер, който е разработен, проект, калкулация и спецификация, която гарантира, че това, което вие ще поставите, ще бъде нещо, което ще заслужава инвестицията и ще ви се изплаща. Откриването на консултантския център бе уважено от гилдиите на архитектите и строителите в Стара Загора, на които бяха представени интересни комплексни оферти.